действие, което пък на зона е случайно Левски. По никакъв начин не рискува. Никола Борисов действа хладнокръвно. Азеведо. Кристиан Паулов. Ще отиграване. Успя да се справи с Савич. Може би ако сме в началните минути на двубоя и нигерийца Собрело сега бе надиграно. Трета поредна домакинска победа в началото на новия сезон в FBET Лига. Минчев вдигна главата, видя свободните в ляво, Гермуш и Лазар Марин. Подаването е за голмайстора. Айс Гермуш. Един случай, в който не се справи Маленбана. Да, тогава стана опасност, но във всички други ситуации са доста повече на брой. Танчани свикна да играе, изнесе малко по-назад, зад гърба на Филип Ежике или на крилото. Анжел Мартино премина през двама футболисти в синьо, третия го спря и все пак време, което ще даде комбинацията за ЦСКА. Тя вече се развива вляво по атаката на армейците и опита с неизключително вода. Центъра Ариан Кабаши, заедно с Милен Стоев, без никакви притеснения за личната четвърка на Петрация. Един единствен опит за отбелязване. Може да го направим като заключение на фона на почти половин час.
Никола Борисов. Ралица не бе далеч от това да бъде и най-резултатният футболист през изминалата кампания в FBET Лига. По този начин задължава Монтана да изнася топката. Илиев е спрян чисто. Наставник в Литекс. Между тях период в Янтра. Феали спас по земя. Резултата и 22 от тези 25 случая двобой е завършил чрез успех за бутанчани. Имаше средно получите. Сега подаване към Лазар Марин. Той стигнал до топката, след това пада на тревата.